20 minuti siamo in scena, sbrigatevi! Non perdiamo tempo in chiacchiere inutili. Facciamo qualcosa mentre l'occasione ci si presenta. 16 часа. So why do you want this job? I just really enjoy being a housemaid. For the right families, of course. You know this is a live-in position, right? От тук, скъпа моя. Стой тук, веднага се връщам. Комеди! Дръжте! Чия е колата? На баща ми. Шофьорска книжка е. Аз не карам. Как не караш? За дола на си. Ще бъде любопитно, ако точно Така те че, са избраните за третия мандат. Разбира се, да изключваме и интернет също да... Без да ги изключвате пар екселанс. Не ги изключвам. Няма ли да отвърнеш? Невралните пътища се претоварят. Имаш ли нещо против да му направя диагностика? Не, нямам нищо против. Дейта! Ще бъда откровена с теб, Боб. Знам. Смут е странно име. Хубаво е да сме откровени. Не съм богата. Погледни ме. Хазяинът ми е котарак. Смятаме, че изкуственият интелект е нещо, което тепърва ще дойде. Аз мога да ви кажа, че съм човек, който си загуби работата през миналата година заради изкуственият интелект. Защото работодателите ми... Атанас Михайлов! Си по математика. Аз? Без лъжи, ама. Снимали се те? Кой? Не го приемай лично. Баща ти ми дължи. Еди? Здрасти, Ан. Аз минавах от тук и видях господин Белведиер. И се притесних. От 23 януари в кината от BTV Studios. Имам лоша новина. Вземете Ангал ментол спрей. Бързо потушава болката, достига дълбоко в гърлото и унищожава причинители на инфекцията. Ангал не оставя и пожара в гърлото ти да се развалва. Emma. Merry Christmas to those who have seen us at our best and at our worst and can't tell the difference. Looks like you need some help. Присъедини се към This is what you're waiting for, right? Well done, man. We got it, finally! It's probably not very pretty. Ру е... Цветено. За тези, които не знаят, Ру всъщност е, когато запържваме Първо място за това, че политическата криза, която започна в страната 2021 година, не е прекратена. Това е трето поредно редовно правителство, което не може да изкара и една. Много важна като подготовка до хотелите, до организацията по време на самото състезание и така нататък. Всичко. На първо място беше против модернизма. Нямаше как да знам, че липсата на знания или липсата с ними. От 6 месеца ме заблуждаваш с добри резултати. Господин президент, не можем да поставим полицай на всеки паркинг. Спести ми лекцията за урязания бюджет. Турския грош, британския суверен в абсолютно различни курсове. 1:5, 2:7. Хората са оправили тогава 19 век, при положение, че 95% Са тези, които правят престъпленията, които карат скъпите коли, нали? На това се обръща. Това е... Soledad, hija mía, no tengas miedo de mí. Soy tu madre. Ha visto gli attori? Guarda, penso siano lo stanzone. No, sono stato lì, non ci sono. Saranno scesi. Ha visto passare gli attori? No, può fare una... Карта на езерото и плана за действие на екипа ти. Само ти си имал тази информация. Как е станало? Знаеш ли?
Този вторник от 13 часа по 24 Kitchen. Смятам да напиша статия за Натаниел. Всеки си има история. От 23 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. No, we're fine, Alexei, thank you. You sure you want to be here? Use the distraction, actually. Yeah. There's a reporter outside. Вероятно повече улики могат да бъдат открити в артефактите от... Стотин конски сили, това преоборудване направило Томока много по-бърз. Добавеният двигател позволил на Макой буквално да се нареди до другите контрабанди. 1976 година. Той започва разкопките през август и минава известно време преди да открие първата шахтова гробница. Crosses between Morlae's crocodiles and American crocodiles are becoming more frequent in the Yucatan Peninsula. Is amazing! I thought you were just fixing ours. Surprise! We made some modifications. Even more alarming, back in 1987, television signals are broadcast on radio frequencies closely guarded by the US government. Силните ветрове в района. Солта и вятърът са двете най-могъщи стихии. Се намира поредица от солени извори, познати като Охос де Мар. Микроорганизми В основата на нашата работа. Затова е важно да са здрави. Трябва да се пресегна. Така, Самсон? Здравей, Линкълн. Как е влек? Стоят си и ги приемат геройски. След 37 години ваксини би трябвало вече да имаш опит. Здравей! Епоха. Но през бронзовата епоха той често е под микенска власт. Това, което наричаме микенски свят и микенска култура, обхваща основно Специална технология за лесно гладене, супер мекота и дълготрайна свежест. Семана Супер Софт, за да гладиш с лекота. Раздразнени и къща. Изглежда прекрасно. Идвай при караваната и ще видим как са кадрите. Недалеч от парка е и разрушената днес еврейска синагога, която някога Fertility. He is the link between earth, air, and water. The crocodile god reigns over the cenotes, or small lakes. It's not about self-preservation. I don't get homicidal at a monster. But what you just said, I mean, that sends a chill down my spine, frankly. I mean, what you're saying is if I press the wrong... Days on Animal Planet. They're out there. Sightings, carcasses found. In the street. For years, I've helped families in southern... And it's constant. I am not a professional baker, but I am a girl who loves to bake. I've been cooking big ranch meals since I was a kid. It's all about fresh. But also emission in a lot of ports is a big issue. Ferries, cruising industry, dredging. So they are developing hybrid systems to follow that market. The story of the three kings or magi who follow a star in search of the Christ child, but from a completely different perspective. It's from the Essene or Gnostic perspective. Et en tant que femme, c'est la courtoisie. Je prends côte à côte. Courtoisie, non, ça dit un canam, c'est un lapin du port, c'est un commanditaire de l'émission. Какво беше това? Боже! В цяла Великобритания. Леле! Чухте ли това? Американския университет и отново забележете с двойна бакалавърска степен по бизнес и психология и естествено логично и тя участва в Абле Активатор. Много уча